Нищо няма на този пазар днеска. Какво направиха ти си? Аре, вече, какво станаше? Яден ли, бе? Канчик, нищо няма. Значи, откако си поскъпна всичко, тези хора нищо не фъргат на пазар. И дори лайната си иде. Нищо няма, ти казвам. И нещо намери. Да, ето стуба. Има нещо вътре, мръзливо, не знам. Дай да го виждам. Той нафта, ма? Не става за ядене. Не. Фъргай го. Марука, ти защо нямаш маска? За какво ми маска, бе? Аз да не съм болен. Не за да си болен, ма. Защото си грозен. Ти огледал, виждал ли си? Ама айде беш ме кересте, ма хас му кар. Мечо, ще умирам от глад, да знаеш. И кой ти спира? Стига си базикайте така, да е. Какво ще правим сега? Ох, Марука. Много тежки времена удари. Не искам да ти го казвам, обаче ще ти го казвам. Ще трябва да правим той, дето никой път не съм си мислил да правя. Мечо, проститутка ли ще ставаш? Не, Марука. По-лошо. Ще трябва да ходим да работим. Не. Аз, Сектор, няма такива работи да чувам. Ще трябва, Марука. И като са на почивка на морето, за ко свети вътре? Как защо? Ти филма Сам самичък не си ли гледал? Маймун саратла. Много просто, ма. Да си мислят, че са вътре. Да не влизат такива като тебе. И аз сега ми кажете, те цялото месец ли са по морето? Цялото месец, да, бе. Тогава за ко не влизахме през денята, като ти казах? Марука, айде стига си ми задава въпроси. Няма време сега. Чакай, Мечо. Ти защо си без маска? Защо да съм с маска? Да не съм грозен като теб. Не, да не те разпознават камерите. Лесно се разпознаваш. Защо се разпознавам? Защото си грозен. Ще се махнеш ли тука? Който? Какво ще прави? Казвай, да. Сега, Марука. Ти ще държиш на този стълба, аз ще подскачам да преминавам там. Чакай. Аз после как ще се качвам? Кой ще ме държи долу? Майката ли ще идва? Хубаво, айде ти се качвай, аз ще те го държа, после ти ще ми го държиш. Айде бе, какво ми гледаш като малумна? Ти пък, защото много умно гледаш. Айде идвай да ми го държиш, де. Как ще стане тази работа? Не виждаш ли, че съм на другия свят съм? Не виждаш ли? Гелбор, да. Дай ми стълбата. Айде, ма! Не мога, Мечо, страх ме. Трябва да идваш да ми го държиш. Ще ти избивам зъбите сега. Дай ми стълбата наобратно. Добре. И сега какво стана? Стълбата остана отвън. Баксана, тук някой няма ли да има стълба? Къде?
нещо. Айде, първо ти ми. Аз не мога да ти чакам нещо. Айде, давай, ма! Айде, давай, да свъргаме. Айде. Айде! Тук. Какво направихме сега? Мечо, за какво сме пак с двамата отвънка, бе? Защото майка ти магари, а през газа и гущер изляза. Ти защо не каза, че правя грешка? Не знам, аз като съм гладен не мога да мисля. Аз като мога да мисля да не бида сам наяден. Ами ако искам повече? Сиетъл вече го имаш. Влез в приложението ни и открий цял нов свят от услуги с платформата Go+. Искам повече от света около мен. Тръгвай смело, без да губиш връзка. Искам да запазя всички вълнуващи моменти. Сега имаш повече място за твоите снимки и спомени. Искам повече приключения, но и повече сигурност. Имаш и двете с един клик. Да искаш повече от живота, значи да го живееш истински. Ние също искаме повече. За теб. С Go+ получаваш повече от минути и мегабайти. Активирай разнообразие от услуги в приложението Yettel. Мечо, ти провери ли вратата дали работи, бе? Трансформаторс! Той е умрял този зве, не виждаш ли? Да, виждам. Аз нарочно така си правя да те видя колко ще издържиш, бе. Какво стана? Нищо, Марука, търсят ми по Райбера ми търсят. Какъв този? Това телефон, не знаеш ли? Да, как да не знам. Кой е физото с телефон? телефон петък 13. С два телефона вътре, с 3 котлона. Ето виж. Какъв характер са котлоните? 12 мегавата на котлон. Не, пискюли се казва. 12 мега пискюла се казва. Въобще не ме интересува, бе. Какъв компресор този? 4 сърца с байпас на едното. Турбо? Да. Кач пара? Не знам, не го питах колко го взел. Да взимаш на мен. На теб за какво те има, бардак? Как за какво ми да тиктока да вися, да гледам байван филми? Тихо, ма! Ще събуждаш хората, ма. Нали нямаше никой, бе? За всеки случай. Добре, да ми купуваш телефон и на мен. Хубаво, айде от теб да мини. Обаче да знаеш, само 12 сезон остана. Не го искам този 12. Не ми харесва. Вибратора му много не ми харесва. На теб са какво те е вибратор, ма? Мичо, прибраха се. Това да не са хора, ма. Това е бостански заек, не видя ли? Какво иде е този? Моркови иде. Айде, давай да вършим работа. Айде да прибираме. Чакай сега. Чабук. Чабук, Марука. Няма ли това? Няма, айде, ма. Идоне? Давай да видя в работа, давай. Марука, чакай. Давай да взимаме скелета. Кой? Това става, дето ремонтите там. За какво ти този желязо, бе? Желязото 20 стенки става, бе. Не ти трябва да стига. Марука, така, като го гледам, значи сърцето ми се къса, като го оставам така самостоятелно да стои. Айде стига, за какво ти този, бе? Айде, всичко мина като безопасна игла. Сега искаш да се връщаме да ни фащат. Проблем стана ли? Не.
Айде тогава. Айде само първо да закусим нормално като белите хора, бе. Абе, после ти казах, бе. Кога това после? До кога ще чакам? Цял ден чакам да влизам и така. Айде сиктере. Абе, не yapıyorsun, кремишлера гитме. Защо, бе? Защото някой ще преминава, ще ги взима. Кой ще те минава от тук, бе? Биртенбел. Абе, взима ги, ти казват, че ще ти накисна главата. Искате да изпълам тук. Остави златото там. Сега отиваш то страна. Дигай. Айде. Мечо, много тежи този, как ще го носим? Давай, ти каза. Абе, давай, бе. Абе, не става, бе. Мечо, стига, много тежи този, бе. Не може да го носи, бе. Нормален ли си ти? Ама как ще тежи то сма? Той кух вътре, като краката ти. Просто е там горе завърза някъде. Сега ще отивам да го отвързвам. Чакай да намеря нещо. Ти там горе ли ще се качваш, бе? Давай се качавай, защото не се качва. Айде да паднеш, дано. Какво каза? Нищо. Пожелах си берекет за новата година. Аз ще ти кажа аз на тебе, Бостан Курксу. Пожеланието ми се сбъдна. Ох, майко. Какво направи, бе? Нищо, пробвах се да прилитам, не видя ли? Печо, спът не е, зайка. Чорбаджите му са прибрали.